Не прекалявай. Малко сипах. Така. Ще пътуваме спокойно. Искаш ли още чай? Или нещо по-твърдо? Имам хубаво уиски. Не е ли рано? Колко е часът? 5:30. Добре, може едно малко. Колко рано се стъмва. И идва безкрайната нощ. Къде е Зелиха? Да не е до къщата. Зелиха! Къде си, дъще? Зелиха! В градината е. Сега ще я намеря. Зелиха! Зелиха, не се шегувай с нас, мила. Хайде, излез. Кучето е тук. Зелиха. Готово. Водим я на уреченото място. После аз продължавам. Нещо друго? Добре. Спри тук, спри. Ето там. Добре, все още спи. После я нахранете. Не я изпускайте от поглед. До утре ще приключим. Дръжте връзка по телефона. Знаете пътя. Знаем го. Разбрахте ли? Не се безпокой. Сигурно е излязла, ще проверя. Станало е нещо. Знам, нещо лошо е станало. Зелиха! Спокойно, Дилара. Какво може да стане? Дете е, заиграла се с нещо. Зелиха! Боже, да не бяхме я оставили сама. Зелиха! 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 Мен ли чакате? Разбрахме се за петно, госпожа Синбил, имаше поръчки. Какво има? Защо плачеш, госпожо? Зелиха изчезна. Играеше на двора. Да я потърсим. Случило се нещо, нещо лошо. Какво може да се случи? Не говори така. Зелиха? Зелиха? Къде е? Зелиха! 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 Боже мой, момичето ми! Зелиха! Каква е тази паника? Чакайте, така няма да стане. Дай търсим с колата. Дилара, ти стой тук, може да се върне. Стига си плакал, мемо, отваряй си очите. Отиваме да я търсим, хайде. Зелиха! Къде си, мила? Тогава капитанът ми взе въшкарника и... Какво е въшкарник? Ти не си ходила в казарма. Шинел. Шинел, знаеш. Конакът на Карада? Аз съм Мемо. Ти ли си? Какво има? Ще ти кажа нещо, но никой да не разбира. Вижда ли, Зелиха е наоколо. Другите да не се притесняват. Госпожа Дилара ще полуде. Не можем да открием детето. Реших, че може да се е прибрала. Търсим я навсякъде. Не можем да я открием. Не, Мемо, нищо не ни трябва, но все пак ще попитам. Чакай малко. Какво става? Диджле, кажи ми, аз ще попитам. И аз имам уста. Ти си пи чая. Какво иска, Мемо? Дай ми го. 50 пъти пита за поръчки. Мемо! Къде се мутаеш? Още ли не си взел госпожата? Колко е часът? Бекир, Зелиха я няма, всички я търсим. Дали не се е прибрала вкъщи? Помолих Диджле да провери без да ви тревожи. Какво ще кажа на господаря? Ами ако не я намерим?
Майка ѝ е ужасена. Айше Мелек я търси навсякъде. Не знам какво да правим. Чакай, не плачи. Не се отдалечавайте от къщата. Боже мой. Нека госпожа Дилара да стои в къщата. А ти ме чакай пред вратата. Вдигни всички, обадете се и на другите. Зелиха изчезнала. Моля? Дали не се е прибрала? Момичета, бързо. Зелиха! Боже мой. Мемо! Зелиха! Чуваш ли ме? Зелиха е изчезнала. Да, търся тя. Мамо? Не се бой, синко. Момичета, проверете там, погледнете. Боже! Нали отидоха у госпожа Айше? Не можаха едно дете да опазят. Унази жена вечно ни носи нещастие. Зелиха! Какво чакаш? Хайде, търсете! Ела! Боже, какво става пак? Зелиха! Тук ли си, миличка? Какво е станало с Зелиха? Нищо, госпожо, всъщност. Ами, търсим я. Дали не се е прибрала? Къде е Дилара? Детето не беше ли с Дилара? Да, но... Какво се е случило? Кажете ми бързо. Нищо, госпожо. Нищо, и ние не разбрахме. Не могат да я намерят. Казаха да проверим тук. Ела, седни, госпожо. Телефонът му е изключен. Прекъсни събранието им. Да отиде у Айше Мелек. Кажи му, че и аз тръгвам натам. Не губи време с телефона. Веднага да дойде. Хайде, давай. Зелиха я няма, хайде. Хайдар, заключи вратите. Никой да не излиза. Госпожо. Успокой се, госпожо. Госпожо. Отваряйте си очите. Никой да не минава по улицата. Вие ще отговаряте, че не сте изпратили мемо с тях. Разбрали? Госпожа Дилара каза, че отива сама. Дори така да е. Вие трябваше да я следвате с друга кола, а не да седите тук. Да пази Бог. Успокой се, ще я намерим. Открихте ли я? Не, Бекир. Претърсихме квартала, няма я. Какво стана, Бекир? Видяхте ли по пътя вкъщи? Няма, госпожо. Разкажете ми пак как се случи. Този глупак къде беше? Отидох до пазара. Госпожа Симбил ми изпрати на покупки. Браво на теб. И не си ги пазил? За 2 минути изчезна от градината. Играеше си с кучето. Щом се усетихме, веднага излязохме. Какво е станало? Нещо с Зелиха ли? Изчезна, Сейхан. Играеше си пред очите ми. Сякаш потъна в дън земя. Спокойно. Може да се е скрила на шега. Проверихте ли навсякъде? Зелиха! Ще броя до 10, за да излезеш. Стига, Бекир. Бекир, приберете се вкъщи. Аз отивам в полицията. Зелиха! Ще броя до... Аз ще запаля огън. Тия служи да легне някъде. Проклети птици! Какво става, Ахмет? Млъквай! Я не се хили! Развържи рогоската! Страх ли те?
Няма страшно. Просто рисунки. Архангел Азраил. Не е верно. Нищо не разбираш. Много е студено тук. Какво се забъркахме? Отивам за малко до колата. Какво ще правим, Сейхан? Ще се побъркам. Ще се обадя на брат ти. Ще се ядоса, че не сме му казали. Май се прибраха. Хайде, обади ми се. Да видим какво ще каже полицията. Дръпни се. Кой е? Отваряй, ние сме. Кой си ти? Хайдар, не ме ядосвай. Влизайте, бързо, бързо, бързо. Госпожо. Госпожо, има ли новини? Няма. Сякаш потъна в дън земя. Ще полудея. Къде е майка ми? Майко, какво ще правим сега? Ще се побъркам без нея. Ти си виновна за всичко. Защо изобщо ги покани? Какво искаш? Защо не оставиш децата ми на мира? Носиш ни само нещастие. Майко, не се чуваш какво говориш. Детето изчезна пред очите ми. Ела, Айше, извини. Ела, те, госпожо. Влез вътре. Много съжалявам. Много съжалявам. Боже... А така, само това не липсваше. Никой да не мърда. Там има свещи. От бурята ще да е. Нали казах да не мърдате? Бекир, намери телефона. Да ти се не види и чинията. Някой да вдигне този телефон! Това е кошмар. Ела, ще те заведа в кухнята. Тук е студено. Не ми е студено. Ела, ела. Не стой в тъмното. Вътре е топло. Хайде, ела. Ало. Ало. Да, господарю. Ти ли звъня преди малко? Токът спря, не можах да намеря телефона. Добре, че се обади. За съжаление, имаме проблем. Какъв проблем? Какво има? Моля? Как така? Я няма. Како, къде е млякото? Бахар, замълчи. Зелиха е изчезнала. Моля? Чакай, говори като хората. Какво се е случило? Да. Как може голямо дете да изчезне от двора? Тръгвам веднага. Няма смисъл. Сейхан отиде в полицията. Нека се върне. Нека се прибере да хване първия самолет. Дръж ме в течение всяка секунда. Сейхан да ми се обади. Ще се прибера през нощта. Изпрати кола на летището. Бекир, прибирам се. Стига. И аз идвам. Няма да те оставя с Имен. Мехмет, трябват ни самолетни билети до Кайсери. За двама. Бахар и Семен Карада. Има ти бебе. Как събираме багажа? Заето, заето, заето. Какво става? Къде е детето? Да знаех, татко, да знаех. Хайде, Сейхан, хайде, Сейхан. Сейхан, какво става? Добре, ние тръгваме. Обади се на Хамзаоло. Ще помогне. Обади му се, чули? Къде е това дете? В момента няма връзка с този номер.
Салих, не мога да се свържа с Зейнеп. Намери я и веднага ми се обади. Зелиха е изчезнала. Ние се прибираме. След малко се качваме на самолета. Ако успеете, елате с нас. Ако не, да сте вкъщи с първи автобус. Нати! По-тихо де! Ако те хвана, ще те убия. Ало? Назла, аз съм Салих. Зейнеп там ли е? Телефонът ти е изключен. Добре, дай ми номера на Тюба. Момент, пише. По-бавно, записвам в телефона. Да? Изпий това. Ментов чай. Ще те ободри. Благодаря. Сеймен и Бахар пристигат. Мемо отиде на летището. Видя ли? Истанбул им излезе през носа. Мисля, че Зелиха се е скрила някъде от страх, защото се е стъмнило. Утре сутринта ще се появи. Ако не замръзне. Не е толкова глупава. Ще почука на нечия врата и ще влезе. Но как ще обясни какво и се е случило? Къде са лекарствата, Диджле? Дай им по едно хапче. И двете са полудели. Така няма да стане. Обади се на лекар. Да дойде и да удари по една инжекция на всички. Иначе как ще дочакат сутринта? Съвсем ще ни подлудят. Така е. Въпросът трябва да се реши генерално. Не работи, разбира се. Обади се от другия, той работи. Извинявай. Добър вечер, госпожо. Обажда се Хайрие. Докторът там ли е? А, значи е у господин Сюлейман. Някой болен ли е? Добре. Аз ще го намеря там. Да, имам мобилния му. Благодаря ви, госпожо. Благодаря. Каза, че докторът е на адрес. Ще го търсим на мобилния. 0500? Знам го. Крия ги и забравям къде. Ало, с доктора ли говоря? Добър вечер. Обаждам се от дома на Карада. Явно често го търсите. Знаете номера му наизуст. Че, ти ще истине. Да сложите инжекции. Да, вие си знаете най-добре. Ти искаш ли хапче? Не, благодаря. Защо ги криете? Ако са пред тях, ги пият с шепи. Тук живеят доста луди. Ало, Сейхан, ти ли си? Всичко наред ли? Какво говориш? Как така я няма? От кога? Кой го няма? Зелиха. Боже мой, а ти къде си? Госпожа Сюмбил знае ли? Добре, идва веднага. Детето изчезнало. От 5 часа го няма. Полицията го издирва навсякъде. Какво говориш? Как е възможно? Няма ли да имаме миг спокойствие? Чакай, и аз ще дойда с теб. Милото ми дете, Зелиха. Как ще намери пътя? Тя не може да говори. Милото ми дете. Какво ще правим, Али? Не се вайкай, хайде. Много е сложил. Детето още спи. Ей, момиче. Момиче. Хайде. Ставай. Ей, чуваш ли ме? Не я буди посред нощ. Нормално е да спи. Какво има за ядене? Бисквити с мляко. Не е храна за принцеса, но ще трябва да свиква. Да не настине. Земята е студена. Нали е в чувал? Държи топло. Няма да настине.
В лицата всички си приличат. Били са роднини. Живели са скоро след Адам. Дано по-бързо платят откупа и детето да се прибере вкъщи. Много се притесни за богатащето. Една нощ ще спи на земята. Не говори така. Дъщеря ми е колкото нея. И тя е човешко същество. Майка и сигурно се е поболяла. Да, пази Бог. Дано не се случва на нас. Твоята дъщеря кой ще я краде? Само някоя момче след известно време. Нямаш пари, значи няма и опасност. Тя не говори. Как ще намери пътя? Стига си, кленчила. Иди да провериш бушона. Не мога. Къде да ходя в тази тъмница? Ами детето, къде ли е в този мрак? Да се обадим на енергото. Само това ни липсваше. Навсякъде ли няма ток? Бекир, някой идва. Сейхане, идва от полицията. Хайде, елате. Дано носи добри вести. Парти ли има? Фенерите светят като за празник. Празнуваме в намален състав. Ток ли няма? От един час няма. Мислех да се обадим, но бяхме в шок. Не знаехме какво да правим. Проверихте ли бушоните? В града има ток. Явно от бушоните. Къде е таблото? Там. Комисар Фарад, началник на полицията. Дилара Хамзаулу. Има ли информация за дъщеря ми? Екипите я търсят. Още няма резултат. Дойдох да говоря с вас. Токът спира, когато някой почука. Видя ли? Какво става? Нещо ново? Так си, Сюмбил. Съжалявам. Няма я. Издирването продължава. Господин Фарад, това е Али Хамзаулу, чичото на Зелиха. Защо? Господин Фарад е нов тук. Това е приятелката ни, Айшемелек. Зелиха е изчезнала пред нейната къща. Излезли сте, оставяйки отворено навсякъде. Аз заключих. Благодаря. В суматохата. Да седнем да поговорим. Моля. Семейството ви има ли врагове? Някой да ви е притеснявал, заплашвал? Смятате, че е отвлечен? Значи имате. Нека да анализираме ситуацията. Спокойно. Затвори го. Да хапнем, докато те говорят. Изведете нещо готово. Маслини, баница, долу има и кюфтета. Изведете и тях. Басловия, че е дело на арабите. Дали да не им кажа? Само ти тук имаш ум, така ли? Не дей да повдигаш този въпрос. Ако го направиш, ще ги подсетиш и за друго и ще си имаш проблеми. Нищо не им казвай. Добре де, искам само да помогна. Пак е дошъл някой. Боже мой, помогни ми. Къде е гибридът? Бог да те накаже! Магар е такова! Стига да е, от какво си сплаши толкова? Боже мой! Извинете, докторе, токът спря. Вътре са. Моля. Има ли вести за детето? Не, докторе. Чакаме на трени. Всички сме потресени. Дай им нещо успокоително. Започни от нея. Погледни я.
Не, не, аз от маймуната се оплаших. Хубаво тогава. Заповядайте. Гюкхан, разбери каква е връзката между бушоните и вратата. Токът изгасва, когато някой почука. Невъзможно. Почука и ще видиш. Занасяте ме. Не, Гюхан, наистина. Маймуна ли има вътре? Да, ела да я видиш. А и ще хапнеш нещо. Трябва да съм на пост. Осман ще те замества. Аз вечерях, но бих пинал чай. Служете да легне. Легни. Ще ви дам успокоително. Спокойно стига. Хубаво, момиче. Само ти ни липсваш. Виж ли, махни го от тук. Къде е детето? Къде е? Къде е? Спокойно, госпожо Дилара. Стига. Момент, момент. Успокойте се. Дъще, момичето ми. Успокойте се. Майко, докторе. Госпожо, госпожо Сюмбюл. Чакай. Госпожо. Яман, аз съм като във филм на ужасите. Къде си? Успокой се още малко. Пристигам с Бахар и Сеймен. Скоро ще се видим. Всичко ще е наред. Добре. Мисля за връзката между чичото на детето, замесен в наркотрафик, и братята Карада, които строят хотел на мястото на бив склад за наркотици. Не е ли по-добре да намерите детето? Детето е част от схемата. Трябва да разплетем цялата схема. Нека всички ме слушат. Пак ще дойда. Ще отида да проверя някои неща. Явно нищо няма да разбера, преди да дойде господарят. Къде е Зелиха? Кажи къде е? Къде е Зелиха? Къде? Я се махни от тук. Полудя ли? Къде е Зелиха? Синко! Престани, синко! Тези деца гледат от възрастните и повтарят всичко. Върви! Да ви закарам ли вкъщи? Няма да ви е страх толкова. Ще изчакам се и мен, Яман. Събуди ли се? Браво, добро момиче. Огладняла си, нали? Не се бой. Ще постои малко тук. Утре сутрин ще се прибереш вкъщи. Не се страхувай. Яш, яш. Хайде, яш. Яш де, яш. После се зави и да не настинеш, чули? Аз заспивам. Къде отиваш? Къде? Ела тук. Вълците ще те изядат навън. Удари един шамар. Какво чакаш? Я престани. Стига. Стига. Боже мой. Пахни я в чувала. Момиче. Ей, престани.
Стана като на Даничка. Хайде сега заспивай. Сине. Как си? Искам да умра. Аз съм виновна. Да не съм те чул да говориш така. Спокойно, майко, тук сме. Стегнете се. Къде е Сейхан? Имало очевидец. Обадиха се от полицията. Извикаха го. Бекир, обади се на Сейхан. Занеси бебето в стаята. Сега идвам аз. Виж какво ни се случи, като замина. Сполетя ни е беда. Миличката ми Хаят. Умори ли се от пътуването? Ало, Сейхан, къде си? Идва, пътувана съм. Ела, майко. Дадоха ли лекарство? Лекарят беше тук, сега си отиде. Добре дошли. Има ли нещо ново? Очевидец се видял пред къщата на Айше кола, която е потеглила бързо. Господин Фарат идва насам. Добре, да поговорим преди да е дошла полицията. Ела и ти, Бекир, да влезем в хола. Направи ни по едно кафе, Фатма. Гладни ли сте? Не, яли сме. Ела, седни спокойно. Ще я намерим. Ти стой при Хаят. Много се притесни. Легни си. Ако има нещо, ще те събудя. Сеймен. Аз ще вдигам телефона, ако звъни. Предупреждавам ви, никой друг да не вдига. Няма и да набирате. Ела с мен, Айше. Със сигурност ще се обадят. Искат да ни изнервят. Добре, да се изнервим. Ами ако наистина се изгубила, излязла е, загубила се, оплашила се. Всички в околността знае, че е детето. Веднага щяха да ни я доведат. Да, адреса и е в джоба. Предлагам да преустановим мълчанието. До сега прикривахме всичко. От сега да става каквото ще. Но този решит ще се махне от живота ни. И аз мисля да уведомим полицията. Чакахте само теб. Цяла вечер ме разпитват. Господин Али? Добре, съгласен съм. Да става каквото ще. Стига детето да е живо и здраво. Комисар Фарат дойде. Здравейте, господин Фарат. Радвам се да се запознаем. Сейхан отдавна настояваше да минем, да ви поздравим. Семен Карада, много млад си бил. Ако кажа, че не е важна възрастта, ще ми се обидите. В днешно време са важни парите. Струва ми се, че имате да ми кажете нещо. Историята е малко дълга. Няма да минем без нощно кафе. Моля. Заповядайте. Господин Яман, нали? Да знаете колко клюки по ваш адрес съм слушал. Боже, трябва ли да се обаждам на адвоката си? Цялата адвокатска колегия няма да се справи с проблемите ви. За сега да не ги замесваме. Вие знаете всичко. Разкажете ми. Не се притеснявайте. Хайде. Всички ме нападнаха. Никога не съм се срамувала така. Дори едно малко момченце започна да ме удря. Синът на Диджле, приятел на Зелиха. Той е още дете. И госпожа Сюмбиоли е дете? Разбира се, най-голямото. Като се успокои, ще умре от срам.
Тук виж, ти подарила огромен подарък. Не се тревожи. Семен ще се оправи. Ще намерят Зелиха до няколко часа. Полицията не успя, а той ли? От часове я търсят. Ще видиш. Хубаво е да вярваш толкова на някого. Да. Както ти вярваш на Урал, така аз вярвам на Сеймен. На Урал ли? Защо се върна по-рано? Мислех, че ще останеш по-дълго. Имах работа тук. Да, да пиеш чай с Дилара. С Урал решихме да се разделим. Извинявай, съжалявам. Няма нищо, аз не съжалявам. Не вървеше. Но разстоянията, континентите, всичко ще бъде наред, когато заминеш. Ако замина. Ще заминеш, нали? Животът ти ще зависи от това, нали знаеш? Какво искаш да кажеш? Усещаш ли колко се промени откакто си тук, Мелек? Стана прекалено мнителна. Съзнаваш ли го? От мен да знаеш, тук не ти се отразява добре. Ти няма да можеш да понесеш тукашното напрежение. Яман жертва всичко заради теб и продължава. Не виждаш ли? Струва ми се, че доста се грижиш за съпруга си. Той знае как да поддържа баланса между добро и лошо. За разлика от теб. Ти? Ти си влюбена в Сеймен. И какво ще направиш? Чакай малко, дъще! Ей, момче, цяла нощ четеш, не мигна. Книгата явно е увлекателна. Така ли е? Да. Извинявай, тежи ли ти? Не. И аз сега се събудих. Стигнахме ли? Стигнахме. Проспали сме почивката, не се обадих вкъщи. Намерили се я, нали? Със сигурност. Брат ми е такава паника. Притеснени. Иска всички да са около него. Аз ще подремна още малко. Да, подремни. Щом ти е удобно, няма проблем. Книгата хубава ли? Хубава е. За какво е? Дано пристигнем по-скоро. Оплакваш ли се? Ако не млъкнеш, ще съжаляваш. Що за глупости? Пристигнахме. Дяхан? Нас ли чакаш? Сигурно не теб. Добре дошли. Колата е там. Имате ли багаж? Не, тръгнахме набързо. Откъде знаеш, че пристигаме сега? И ние си имаме нашите връзки. Да не си ухажвал диспетчерката. Ало, има ли нещо ново? Стига да е. Да, Гюхан е тук. Бях го изключила в автобуса. Проспала съм почивката. Откъде да знам какво е правил Салих? Тя става все по-невъзпитана. Майко, седни. Майко, Зейнеп не е много добре. Опитах се да говоря с нея, но не успях. Стига, луда глава. Ах, Зелиха, само дано е жива и здрава. Пък нека другите са луди. Наистина не ме е грижа.
Боже мой. Ще се прибере, майко. Ще се обадят. Знаехме, че ще изчакат до сутринта. Защо никой не се обажда? Що за човек е способен на това? Кой знае как е детето ни сега?